Пепа Колева пристъпва училищния праг като преподавател през 1983 година. Днес, в края на своята почти 40 годишна кариера, за последен път ще обучава първокласници. Изправете се, за да бъдем готови за работа. За госпожа Колева е предизвикателство работата всеки ден с малки ученици. В нейното денонощие няма време, в което спира да бъде учител. Мога да ви кажа, че нямам такъв момент, защото винаги нещо е свързано с училище, винаги нещо мисля вкъщи, когато се прибера. Също мисълта ми е какво на другия ден трябва да правя. Същото, което прилагам вкъщи са и с моите внуци. Сама себе си определя като строг учител, но въпреки това обичан от децата. Я да видя. Браво на Юзге, тя се е справила чудесно, чудесна двойка е записала. Браво! Нейният четвърти клас е първи по успех в училището и в общината при националното външно оценяване в края на миналата година. По български език и литература имам 10 шестици и 11 петици. Други оценки нямам, а по математика една тройка, една четворка и останалото са петици и шестици, за което за мен е много добро дело, тъй като трудът ми беше възнаграден. В много моменти учениците казваха, че съм лоша, че така, но накрая и те с удовлетворение въздъхнаха. Пепа Колева има подкрепата и на своите колеги. Госпожа Колева, например, за мен е и семейство, има голямо семейство, обичате всички. Тя както се раздава в чист, така се раздава и в живота. Най-важното качество на един учител е да обича децата и хората, смята директорът Павел Павлов. Както свят светува, учители е имало и ще има. Компютрите се развиват, технологиите се развиват, но те никога няма да заменят живия контакт и това, което прави учителя, живото преподаване. Така че нашата професия, ние сме ни щастливците, които, защото има професии, които се появяват, изчезват, но професията на учителя е имало, ще е има във веки веков. Когато искаме да кажем нещо, какво правихме? Вдигаме ръка и се изслушваме. Пепа Колева днес има и личен празник. На днешния ден е родила своя син.